Казвам се Георги Алмазов, работя като уредник в художествена галерия град Добрич и в свободното си време, колкото и малко да и скъдно да е то, се занимавам с художествена фотография, като интересът ми към фотографията се запали от много години назад във времето, още като дете, когато родителите ми ни водеха на море и там, разбира се, семейния фотоапарат, който представляваше просто една сапонерка с лента вътре, с ограничен брой кадри и разликата беше, че много се пестеше. Не се изхабяваше всяка лента на едно ходене на море. Една лента, един-два кадъра покрай водата, във водата, над водата и това беше. И после се появиха дигиталните фотоапарати. Сравнително скоро след това и ние се здобихме с такъв и беше нещо като прераждане. Защото вече нямаше нужда да се пестят кадрите и това е все едно да изтървеш дете в магазин с бомбони. Въоръжени с дигиталните сапонерки, запечатвахме всяка една калинка, птичка и пчеличка, която можехме да намерим. И след това спрях за малко. След дълго време още, не знам колко години, отидох на един фотокурс, чисто от любопитство, в Младежки център град Добрич. Тогава Станислав Колев го водеше, познатия на своите ученици като бат Стас. И той възкреси тази страст към фотографията. Интересно се получи страстта към ретро техниката в фотографско отношение. Един друг приятел, Иван Болгаров, който също е действащ фотограф, веднъж ми показа с голяма гордост, разбира се, как се е здобил с един съветски обектив, който той много харесваше. И първоначално аз не бях особено впечатлен. Но още по-забавното е, че той ми даде да направя първата снимка, която правя тогава с такъв обектив и тя стана нещо като... Съвсем случайно стана точно това, което трябва да бъде като ефект, на който е способен точно този тип обективи. И тогава аз не обърнах чак такова внимание на това, което е станало, но в последствие едно или друго събитие доведе до това аз много да се впечатля от способностите, артистичните способности на тези обективи. Много интересното като разлика, защото аз снимам и с стари, и с по-модерни обективи. Има нещо изкуствено в картината. Толкова е полирана, че ако се направи снимката, разбира се, и с най-скъпия фотоапарат мога да направиш размазана и кофта снимка. Но има нещо много леко, което е пластмасово, ако мога така да се изразя, в резултата от снимането с свръхнови и свръхмодерни обективи. За разлика от нещо, което старите обективи имат нещо като душа. Те внасят един по-човешки елемент в снимките и дори въпреки, че ние 40 годишни обективи ги слагаме на модерни фотоапарати, отново тази човещина и душевност се наблюдава в снимките, когато сме снимали с стара апаратура, която е умишлено, разбира се, най-вероятно е премахната и се избягва при производството на свръхнови. Усещането за живот сякаш липсва в новите обективи. Точно това се опитах да кажа с прекалено много думички. Благодаря за интервюто. И аз сърдечно благодаря и си пожелаваме нови творчески постижения. Да.